Уважаеми дами и господа заместник-кметове, уважаеми госпожо Радева, колеги, на основание 14 район 4 от правилника за кандидатите на Тунов 67, определям госпожа Весна Тонева за жена заместник-председател на днешното заседание на общинския съвет. Аз за протоколисто определям госпожа Тетяна Ташева. Беше извършена проверка на кворума за участие в общо заседание са регистрирани 36 съветника и на основание член 27.2 от ДНС няма с член 37.1 от правилника за кандидатите на Тунов 67. Откривам 21-то заседание на общинския съвет. Колеги, имате ли предложение за изменение и допълнение на проекта за дневен ред? Не виждам. Колеги, гласуваме дневния ред. Ще ви помоля за тишина, да се концентрация, за да можем да знаем. За 0 против 0 въздържали се и гласа на госпожа Кирилджева за с гласувана ръка и на господин Оставо Слаков с 38 гласа за 0 против 0 въздържали се приехме дневния ред за днешното заседание на общинския съвет. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, това е първото по-значително изменение на бюджета, което предлагаме през тази година. Основната промяна, която предлагаме, е свързана с едни средства около 2 милиона, които получихме от РИОСВ. Връзка с изпълнение на целите от предходни години за процент по усвоени отпадъци. Тези средства тогава около 2 милиона заложихме на бюджета като 1 600 000 за изграждане на компостираща инсталация, други 400 000 оставяме в резерва. С идеята, че малко време имаме, когато ги получихме, за да преценим точно как да ги разходваме. Сега предлагаме този 1 600 000 да бъде насочен към ремонт на уличната мрежа, основно по по-малко населени места, но и бях Сливен. Първо с това, че доста са напоредени там проблемите, доста искане има документове на по-малко населени места и от граждане на Сливен, а от друга страна за компостираща инсталация ние можем по всяко време да вземем пари от нашите пари, които стоят в РИОСВ, парите, които отнасяме като отчисления за събраните отпадъци. Така и с резерва, правим разпределение на резерва по голяма част от резерва, всъщност, които сме оставили в бюджета, основно за изпълнение на различни предложения, които сме имали в тези месеци от по-малките населени места, от град Емен и селата и от различни наши общински структури. Няма да изборявам всички предложения, които са включени като конкретни точки. Ако има въпрос за някой, може да вземем на поведение. Благодаря, господин Радев. Колеги, водещи от Комисията по финанси и бюджет и по развитие, господин Тяно Дочев, от нашата комисия. Уважаеми господин Кмете, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, Комисията по бюджет и финанси и икономическо развитие на своето заседание разгледа предложения проект за промяна на бюджета и го приема. Господин Радев, както анонсира приходната част на бюджета, винаги по-интересна е разходната част. Сега по отношение на разходната част, може да се проверят някакви групи разходи, които да станат толкова ясно, така на аудиторията ви са чели, са запознати с тях.
разходи за възнаграждение и осигуровки. Това са вече разходите във връзка с обществени средства, наркотични средства, 6800 лева, опазване на околната среда 7100 лева, увеличение на средна брутна заплата за наемните лица в местна администрация 5520 лева, 4650 лева за общинските среди. Друга група разходи, това са във връзка с допълнителни записки, искания на второстепенния разпределителен бюджет, във връзка с допълнителния средства. Тук са около 602 000, които са за изграждане на система за видно наблюдение и СОП, извършване на разходи за неотложни аварийно-възстановителни работи, довършване на общински жилища, изграждане на площадките, джоб, клетки за контейнери, отваряне на улица Раковска, изграждане на улица Плачица, изграждане на видно наблюдение в Николаево, Селеминово, Гаврилово, ремонт на улица Градско, закупване на компютри, ремонт на читалища. Това са така най-общо предложените разходи за изменение в бюджета. Както знаете, бюджетът като финансов план на общината е един от динамичен и непрекъснат процес в своето развитие, който ще бъде реалност в общината. През годините администрацията си е доказвала основно изпълнение, което е видно на процента на изпълнение през годините от 80 до 90%. Така че управленски екип на господин Стефан Радев и управленски екип са хора на действие. Всички предложения за изменение на бюджет през настоящия 2021 година означават едно – работа, работа, работа. Беше коментирана темата, излезе информацията.
присъствие на, на, на него. Не, такива разговори с него. Няма проблем. Аз пак казвам, рано мисля, че правосъдност от такъв калибър беше част от екипа. Не пожелавам му успех. Благодаря. Благодаря, господин. Колеги, последно има ли изказвания по точка първо дневен за изменение на бюджета на община Сливен за 2021 година? Не виждам. Колеги, гласуваме точка първо. Градини са обновени и т.н.
основните показатели някои казват, че индексът държи на развитие, например. Аз мисля, че на този етап ние не можем да направим такова нещо и с нашите сили няма да успеем. Но можем да прецизираме нещата по такъв начин, че по, например, имаме подобряване на пътища и пътни връзки или изруширане на околното населени места. Вземам този пример, защото общо взето е известен на всички. И тук говорим за подобряване. Когато говорим за подобряване, трябва да се има предвид, че това са някъде около 10 км на година. Само рехабилитация. Тук въобще не говорим за строителство, реконструкция, поддръжка, техническо поддържане на пътищата. И за тия 10 км, ако трябва да бъдем така конкретни, за целия период от 7 години са предвидени цифрово сума 13 милиона и половина лева. 8 милиона директно за пътища, за спирки, милиони и половина и така нататък. Следователно трябва да се конкретизират тези неща, особено да се обвързат това, което е написано като цел, да се обвържи с ресурса. И тук има доста сериозни разминавания. Сериозни разминавания има въобще в определението на ресурса. Значи от европейските фондове за този период са предвидени 295 милиона и малко отгоре лева, което означава средно по средно на жител по 2530 лева за 70 за 70 години и 361 лев и 53 стотинки на година. А това е далеч по-малко, например, от усвоеното самата община се занимава за година. Далеч по-малко е и от усвоените от Бургас, Стара Загора и Ямбол, даже и от Тунджа средства от европейските фондове за миналата година. Да не говорим за София, където има 3369 лева, усвоени, или това е 9 пъти и половина повече, отколкото ние предвиждаме за една година на един човек. Значи такива конкретни обобщаващи показатели трябва да се изведат и те да бъдат по-напред. И съответно през годините постоянно да не дават възможност с изпълнението на програмата, на плана, извиняйте, ние да видим къде сме. Ние да ли го изпълняваме, а да ли достигаме другите, които са пред нас. Защото така направен плана действително е за усвояването на едни парични средства, а не за ефективното им усвояване. Благодаря. Аз ще гласувам въздържал се. Благодаря. Благодаря, Владимир. Колеги, не виждам други изяви за изказване. Гласуваме точка 3 от дневния ред.
Не виждам. Моля да разбера. Не. Според мен няма смисъл. Те са си комисии, имат студентно право да се гласуват, да приемат да не помагат на предложение. Тяхно право е да кажат дали написани да хитне. Не виждам колеги заявки за изказване. Точно ще бъдат да гласуваме, точно ще бъдат да не е.
39 гласа за, 0 против 1 въздържал се, приехме точка 9 от дневния ред. Преминаваме към движение на гласуване точка 10. Възлагане на социална услуга от общото политически интерес по проект описан. Програма Грижа плюс община Сирен, гласува, че директно през предоставяне на финансова помощ, описана патронаж Грижа плюс по оперативна програма за човешки ресурси 2014-2020 година. Колеги, добре, ще помислим по държавната социална жилищна политика, която подкрепя положението. Комисията, които взеха също подкрепя. Заедно за изказване. Не виждам гласува точка 10.
27 гласа за, 0 против, 10 въздържали се, приехме точка 12 на дневния ред. Преминаваме към движение гласуване на точка 16. Изменение на решение номер 383 от 26 на 2020 г. за диспетчер превоз на пътната територия на община Сливен. Тук ще комисия по инвестиционна политика в на територията и транспорта, която подкрепя предложението на комисия, която взе да подкрепя. Не виждам заявки за изказване, гласуваме на точка 14. Заявки за изказване?
Не виждам гласовете, че 19. Моя глава, защото компютър не е
За протокола 36 гласа за, 0 против, 0 въздържали се от системата, плюс гласа на госпожа Дория Сидарова с 37 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приключва 25 от дневния ред. Преминаваме към отрежда гласа на точка 26. Отдаване по дневна пестерия в конкурса на общински нежищни имот, частност на собственост, представляващи стаи с общо грезна площ 60 квадратни метра, на годяр са Тавански етаж, сграда на Боливар, Царо Шкутът, номер 34, град 7. Колегите, които ще помислят по собственост и местно самоуправление, което трябва предложението, а мисли, които го разгледаме да го подкрепят, господин Тяно, заповядайте. Преминаваме към отрежда гласуване на точка 29 от дневния ред.
приемане на решение за одобряване изменение на общото устройствен план на община Сливен за имота в собствеността Кючуклюка, землището на град Сливен, вършеща се отново към инвестиционна политика в устройствените за другата и транспорт, която го подкрепя, заедно за изказване на лична, гласуваме точка 29. И 7 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приема точка 29-та. Преминаваме по тържеността на точка 30 от дневния. Приема решение за държавни заводи в НАПУ, възлагам план за един обект в физическа инфраструктура, за отличен кабел за на село Гаврилово, Малко Чужин и село Чужин, община Сливен. Върши се отново към инсталационна политика, която ще бъде транспорт, която го подкрепя. Не виждам се, ако не изказвам, и гласуваме точка 30.
38 гласа за, 0 против, 0 въздържали се, приет точка 35. Преминаваме към тежестта на 36 точка от дневния ред. Одобряване на задание и решаване за работ на проект за дългосрочен план за подземен имот с вписан сертификат, като се търва муша, вътрешна град Сина. Връща отново към експлоатационна политика, отвършва територията транспорт, която го подкрепя. Не виждам за изказване, гласуваме точка 36. Поради изчерпване на дневния ред, колеги, закривам заседанието и желая ви приятно.